Сред избранниците на тренерския щаб на трикольорите попаднаха Христо Христов, Яво Рашев, Пламен Пенев, Пламен Стоянов, Никола Маринов, Божедар Пенчев и Виктор Ангелов. През април в подобен лагер сбор бяха включени петима играчи на Бероя при децата. В началото на май тима воден от Атанас Рибарски игра финал в турнира за купата на Българския футболен съюз, където отстъпи от Левски с един на 3. Седмица след това двата тима отново се изправиха един срещу друг в финала на международния турнир Бероя Къп 2016, организиран по повод 100 годишнината на Бероя. Тогава Старозагорци отстъпиха след изпълнение на Дуспи. Осем футболисти от селекцията на Бероя до 14 години ще представя Българ на международния турнир футбол за приятелство, който ще се проведе в Милано на 27 и 28 май.